Ето, най-накрая пристигнахме. Аеропорт Нози-Б. Ето е групата на Шаро. Ето и другите. Напускаме летището. Пак няма климатик в колата. Ето е харпунджийската група. Леко изтощени от пътя, но заредени с очаквания за бъдещия. Дано всичко да е наред. Големи риби. Ето вече напускаме Амбаталока. Венсент напои. Селфиш. Жигата е убийствена. Тече път. Но ние сме много издържливи. И продължаваме към следващото приключение. Намираме се, най-точно казано, на газа на географията. В къмпинга на нашия гид. Къмпинга е на едно изключително диво място. Отсреща има аборигени. Тук едно семейство се грижи за тия бунгала. Приготвят нашата храна, оправят рибите. Това е тук отпред столовата, където сядаме. Ето тук сядаме. Това е банята. Банята е един маркуч вътре, самиш. Има каптиран извор. Доставя водата. И около нас са само палми. И джунгла пълна с лемури. Ето един харпунджия се оправя такъмичи. Избръснат плюс това. Да. И тук ще изкараме 3 дни, след това се местим на друго място. Около нас е палми и джунгла пълна с лемури. Няма ток, няма мобилен оператор, нищо няма. Вечер небето е пълно с звезди. Това са бунгалцата. Това е моето бунгало, сега ще го покажа. Ето, това ми е леглото. Скромна войнишка стая. Много по-скромна от войнишките. И тук така се прекарваме. След един ден гмуркане в този лагер. В моята скромна обител имам няколко гекона, които ме пазят от комари.
А пак под бунгалото предполагам, че има и змия, която ме пази от мишки. Така, симбиоза. Ето казахме му, че искаме 3 ореха и гледай как са катери кат катеричка. Голяма работа е. Гледай го как. Направо е като даже не му трябва въжи. А първия падна. Ето го, голям хубав орех. Втория падна. И сега третия. Оп. Покрива замина. Аре, още един. Аре, още един. Станаха 4 ореха. Ето го. Браво, браво. Лиго. Номер 1. Акробатика. Много добър, много добър. Гледай, не му трябва въжи, нищо като катеричка. Те по тропик. Докато се къпях в банята, ето е банята. И това е нашата баня. И отгоре падна този кокосов орех. И мина на една петя от главата ми. Това колко е висока. Той е към 2 кг, значи 20 кг щяха да ми се стварят върху главата. Боже, боже, боже. Голям съм късметлия. Може би наказание, че днеска казах, че искаме да пием кокосово мляко. Ето, тук сме отрязаха по няколко ореха и сега ще пием мляко. Ето как се бере днескашния улов. Дере се кожата, ще правят шишчета. Ето седнали сме първа вечер в къмпинга. Океана е до нас тук. Чай да го снимам, защото няма ми вярват. Ето. Водата дойде буквално под бунгалото. И следва, днеска ударяхме, т.е. Юрий удари една скумрия испанска огромна и ще един сурова като начало, карпачо. И се пикат там разни работи. Сега и тях ще ви снимам. Ето тук се пече рибата, Франко. Ето. На жар. Да се подготвя всичко. Ето дойде и салатата от авокадо, доматки. Ето Зара е изпекла кингфиш спаниш макарел. Майко. Не да го видим,
Гледай. Аганс. Красота. Julian, primi una foto. Окей. Vieni, Cesu, metti Тази вечер салатата за узото е авокадо, моркови, доматки и карпачо. Carpaccio tazo. Карпачо от испанска скумрия на Sessiu. Тазар. Prends-moi une photo avec Yuri. Yuri, viens. Ще го ядем сурово. Красота. Юри. Ето е и нашата скромна войнишка вечеря. Един кралски групер и един бейби карангс. Цеци, той какво е, бе? Сој сос. Ох, майко. Присен е той, сигурно като рибата присен. Да, да. Друго, какво се слага, цеци? Шеф, топито е шефа. Да. Маля те с риби, само да ги гледаш, ще стига. Групата потегля за втори ден риболов. Днеска са планирани интересни места, да видим какво ще се случи. Франко дигна котвата и сме готови за тръгване. Нашия гид ръкомаха. А красотата наоколо е зашеметяваща. Spearfishing Heaven.
Имаме качели нещо на стрелата. Я да видим каква е ситуацията. Каранкс. Браво, Юли! Днеска е денят на Каранкс. Давай телефон. Ето е рибката. Испански скумри, 4 броя, баракуна и лимонова риба. Отличника е този човек. Сбогуваме се със сълзи на очи. Тръгваме. Напускаме Харпунджийския рай. Море. И тук има още един
Острова на лемурите. И къв си грозен. Ма къв си пухкав. Юрка, вати. Виж сега нещо, което аз не го беше казал сега. Акулата, нали, когато с перките, Юри, когато перките са и нали, така отворени. Ако ги събере, така и почне, значи може да се готви за атака. Ако ги събере перките. Аз нали го питах точно как да преценим този момент, който нали, той като е с нас във водата. Ma tu lo vedi. Quando lui incomincia a venire al pesce, a salire al pesce, fai segno, andiamo cambiamo. Ако само идва нагоре и слиза. Рибарско пристанище. Да. Номенокай. Какво значи номенокай? Лобстер парти. Тук парички. Много лобстери. Наскаран. И българска наденица.